Толкова е хубаво да се събудиш свеж. Толкова е хубаво да се събудиш пълен с енергия. Всеки матрак се нуждае от рамка. Разбрахме, че това понякога е проблем. Кой матрак, каква рамка? Дормео има решение. Матрак с сребърни иони и подматрачна рамка в едно. На въвеждаща цена с 10% отстъпка. Новият матрак Дормео сребърни иони е с вградена подматрачна рамка. Тя се състои от еластични дървени ламели, които са прикрепени с джобчета към матрака. Това практично решение на Дормео, разработено специално за теб, ти спестява пари, време и усилия. Получаваш матрак и рамка в едно, в компактно вакуумно руло. Дормео сребърни иони е уникален не само с вградената си рамка. Матракът е с 18 см двуслойно ядро. Може да избираш между две степени на твърдост. Бледо-жълтата половина е по-мека. Горният ти слой е обогатен с 2 см мемори пяна. Ако обичаш тялото ти да е обгърнато от нежна мекота, обърни матрака с жълтия слой нагоре. Ако предпочиташ по-стабилната опора по време на сън, просто сложи синьото ядро отгоре. Страхотно, нали? Един матрак, две степени на твърдост. Ти избираш. И това не е всичко. Покритието на матрака е защитено с сребърни иони. Среброто има силно антимикробно действие. Може да спиш спокойно в чиста и свежа среда за сън. Дормео сребърни иони е уникален матрак. Той идва при теб с вградена подматрачна рамка, а въвеждащата му цена е с 10% отстъпка. Обади се и спести до 100 лева. Получаваш матрак и рамка в едно. И това не е всичко. Матракът има две страни, по-твърда и по-мека, а текстилът му съдържа сребърни иони. Избери хубав сън на хубав матрак.